Здравейте! Парламент реши хората, родени след 1959, да могат да изберат дали еднократно, разсрочно или пожизнено да получават втората си пенсия. До 2025 година лицата, които са се осигурявали допълнително в частен фонд, ще имат право до една година преди пенсионирането да прехвърлят натрупаните по партидата си пари в НОИ. Главният архитект на район Триайца подаде оставка. Той е заявил, че ще напусне с цел максимално изясняване на ситуацията със смъртта на 16-годишното момче, което загина от токов удар. Европейският съд по правата на човека поиска Русия да освободи незабавно Алексей Навални. Върховният съд със седалище в Страсбург подчерта в решението, че животът на Навални, в който в момента се намира в московски следствен арест, може да бъде изложен на риск. Тези и още новини може да четете в сайта на Информо.